Видите опремата тук. Къде? Лево. На сермоните само кандидат Нургена Добрич. Синдудесот на Република Македонија, шкафо заштранет пиетори, пака што може да символи Република Македонија, фотографии от Весини, Контролора на Тюрис, министра Депутет, Контролора професора дипломатика Република Македонија, професор Аланис, Контролора Мусафир Га Мусубаде, мой дипломатик, професор, аналист, предимени документи за фотографии, изготвен документи пас и сайт. Professor, expert, Verfassungsbedingungen, das war ein Debat. Интересантно да вижме Сибирiju, после си страни. Кратана за контекстът геополитики, да тексумни превентиви. Ексайма реше, нераз, че кампасто диве сериозно шкензоре, разписай ти документи, га диве тъдръжне. Кьот га юридик, политик, економик, социологик, Moeten er toen de ziektes drussen? Сипер не пако у Alles, почитувани присутни. Дугамар парасвиш се кай че доста такива на Република на Македония. Сете да мун изпрехин да култивоин фадаше машно люстан бедани кирис. Кьо йорасиш е потенцой porque mi parasuish vendendo gravati de veris, da multe discutime și chime de reta de coine